Здравей, аз съм Пламена, Canva ентусиаст и създател на дигитални продукти. В това видео ще ти покажа първите стъпки в Canva, така че дори да не си работил с платформата досега, да можеш с лекота да създадеш своя първи дизайн. Постарала съм се да включа всичко каквото ти трябва като един начинаещ и, разбира се, някои трикове и хакове, които ежедневно използвам в моята работа. Готов ли си? Хайде да започваме! Така, нека първо да се запознаем с началната страница на Canva. Какво виждаме, когато си направим акаунт в Canva? Няма да показвам как да си направиш акаунт, защото това е стандартна процедура, като всеки един стандартен уебсайт, в който се регистрираш. Така, от лявата страна, това е може би така най-важната част, е лявата странична лента, където ще видиш няколко бутончета. Home е стандартният бутон, от който когато си в някой дизайн или в някой от подменютата, когато го натиснеш, можеш да дойдеш директно на началната страница. Projects е мястото, където се съхраняват всички твои проекти, всички твои дизайни, всички твои папки и така нататък. От тук можеш да избираш точно какво да ти се покаже. Аз препоръчвам да си направиш организация с папки, защото това ще бъде много лесен начин да систематизираш своята работа и да ти е лесно при самото създаване на нови, стари дизайни, които ще си направил. Така че препоръчвам да си разделиш работата по папки. Както виждаш тук, имам много създадени папки. Това е за моя малък бизнес. Папките имат още много папки, за да може всичко да ми е организирано и да го достъпвам. Като можеш дори папките да ги сложиш с звездичка, така че да ти се показват ето тук, като дойдеш, да ти се показват първо тях. Така, това може да го правиш също и с дизайните си. Ето тук, както съм показала, на това ръководство, което в момента използваш. Това е място, където са твоите проекти. Templates, това е мястото в Canva, където са всички готови шаблони. Те са разделени по категории. Съответно, всяка категория си има и подкатегории, които ще разгледаме в следващото видео. И тук отдолу се намират предложенията на Canva, съответно за всяка една категория. Бранд към платения акаунт е нещо, което аз много харесвам, много използвам в моята работа и препоръчвам на всеки, който редовно създава дизайни, редовно генерира съдържание, дори за социалните мрежи, или работи върху други проекти и създава продукти за своя малък бизнес или голям бизнес, да използва. Тук можеш да съхраняваш всичко за твоята марка, от лого, цветна палитра, избрана съответно за твоята марка, бранд войс, различни снимки, графики, икони. Аз не използвам всички функции, просто защото не ми трябват в момента. И така, това е много полезна функция. Тук, както виждате, съм си запаметила шаблони, които директно мога да приложа върху когато си отворя нов проект. Apps е мястото, където ще намериш всички приложения в Canva. Това е нещо, което също много харесвам в платформата. Някои приложения, разбира се, са само за платената версия, като например Translate. Нещо, което също доста използвам в моята работа. Разгледайте ги, вижте кое може да ви е от полза. Има много възможности за обработка на снимки, на текст, различни ефекти. Много приложения, които използват, както виждате, изкуствен интелект. Също така приложения, които са за маркетинг, MailChimp, Later и разбира се за
по-голяма продуктивност, като приложения, които директно са интегрирани в Canva, като Google Workspace или Slack. DreamLab. Това е място, където чрез изкуствен интелект можеш да създаваш наистина много добри изображения. Аз използвам няколко генератора, но моите впечатления от DreamLab са наистина много добри за момента. Виждате, че тук някои от нещата, които съм генерирала и които планирам да използвам в дизайните за моя малък бизнес. Доста добри резултати наистина дава, но разковничето тук, както знаете, е заданието, което трябва да направите. Така, нека да отидем в другата част, тази част. Значи това е бутонче, откъдето може да създадеш нов проект. Тук са предефинирани от Canva размери и директно кликайки на тях ще ти отвори нов празен проект. Тук ви дава отново възможност Canva да си изберете готови шаблони или тези, които са запаметени в брандките ви. Тук са скорошните ви дизайни, като хубавото е, че можеш да кликнеш на тази иконка и така да ти излезе отделно в отделен таб самия проект. Така, какво имаме в областта на дизайните? Имаме лента за търсене на готови шаблони или на това, което вече си създал. Например, ако цъкнем ето това последното ми търсене, можеш да видиш последните ми дизайни, които са в този формат, или тези думи са включени в заглавието, както и предложения от Canva за готови шаблони. Тук можеш да използваш и препоръчвам да използваш филтри, защото лично аз в началото, използвайки търсачката, изключително много губих време за това да намеря точния за мен дизайн. Така че опиши това, което искаш. Разбира се, не е толкова детайлно и не е толкова описателно. И използвай филтри. Например, ако искам да използвам за точно определен цвят Instagram пост, ще си въведа думата Purple. Също така нещо по-специфично като тематика, например чеклист или нещо такова, би ви било доста така от полза. Така, добре. Ето тук също Home и може да кликайки на Canva, т.е. логото на Canva, също може да дойдете на началния Canva. Така, тук отдолу Canva ви дава също предефинирани размери на готови проекти, да създадете готов проект. Като хубавото е, че с времето Canva ще разбере кои са най-използваните от вас типове на файлове. Затова ще започне да ви предлага точно тях. Разбира се, винаги ще имате и тази възможност Custom Size, т.е. точно по размерите, които на вас ще ви потребват да създадете нов дизайн. Тук са някои други полезни инструментчета, като да направиш ново изображение и разбира се, вашите последни дизайни, които отново може да видиш или в лист мод, или в като иконки. И ето, вече знаеш как изглежда началната страница и как да я използваш. И нещо много важно, което е по-скоро от настройките на твоя акаунт, е тук горе в дясно. Можеш да променяш различна информация и настройки, като искам да обърна внимание, че Canva може да се използва и на български език, като влезеш от това меню Your Account и можеш да промениш тук на български език. Така всеки един инструмент и всяко едно поленце в Canva ще са на български, ако не можеш да се справиш с английски, което за мен е доста голямо улеснение. Така, нещо, което също искам да ви обърна внимание, е бутончето за
помощ от изкуствения интелект така, на Canva, помощника на Canva. Използвам го доста често, наистина ми дава доста добри резултати и насоки, така че използвайте го, няма да съжалявате наистина. И нещо последно, което искам да обърна внимание е траш или така нареченото на български кошче, което всеки знае, че е много ценен инструмент, защото по някой път така се случва, без да искаш да изтриеш нещо. Това е за началната страница на Canva. Ще се видим в следващото видео, за да разгледаме страхотните възможности на платформата.